Добър вечер, бабо. Добър вечер, дядо. Направих добра сделка. Така си знаех. А кои са тези господа? Дълга история. Почакай и ще разбереш. Заповядайте вътре, моля. Ще ви нагостя с бульон. Йохан, скъпи, имал си дълъг ден. Успя ли да размениш коня за нещо полезно? О, да, успях. Размених коня срещу крава. Благодаря на Бога за млякото. Сега на масата ни ще има масло и сирене. Толкова си досетлив. Но после видях нещо още по-добро. Овца. Но това е още по-добре. Овче мляко и сирене. А и вълна. Вълнени жилетки и чорапи. Това една крава не може да ни го даде. Как мислиш за всичко, Йохан? Но тогава на пазара се появи най-фантастичното същество. Една гъска. Гъска ли те нарече? Тихо, още не сме спечелили. Значи за Коледа ще ядем печена гъска? О, миличък мой, това е прекрасно! Ще я вършим с връвчица и ще я пуснем да ходи наоколо и до Коледа ще се угои. И тогава се случи нещо удивително. Чакай само. Една мъничка кокошчица ми смигна и не можах да я устоя. Великолепна идея! Кокошката ще снася яйца. Аз ще си имам и пиленца, знаеш ли, че винаги съм искала точно това. Нали ви казах? Такива са моите съседи. А сега следва най-хубавата част. Имам голяма изненада. Затвори си очите. Сега? Толкова много ябълки? А нашето бедно дръвче миналата година роди само една. Скъпи ми съпруже, днес ходих при Хилда за малко билки и в замяна имах да й дам само една червива ябълка. А сега мога да й дам 10 ябълки. Или 20. О, имаме толкова много. Непременно трябва да те целуна за това, дядо. Това ми хареса. Стават все после, но пак се веселят. Какво? Да се задумят? Ами те са си женени. Невероятно. Те са най-необикновената двойка. Кон срещу чувал ябълки, при това червиви. Какво преживяване? Облогът си струваше. Ето, покривът ни вече е поправен за зимата. Виждате ли, каквото и да направи моят дядо, винаги ми носи щастие. Изглежда, я познаваш много добре, приятелю. Вие двамата сигурно наистина се обичате.
И така, старецът нямал неприятности с жена си. Има неща, които са по-важни от парите. Тя го обичала и той нея също. Филмът е обработен в Андарта Студио. Преводач Милена Боринова. Ролите озвучиха артистите Даниела Горанова, Поликсена Костова, Живко Джуранов, Илия Иванов. Тон режисьор Георги Андонов. Режисьор на дублажа Тодор Георгиев.